Здравейте, добре дошли в живи и здрави през новата 2020. новия сезон на шоуто на Кристиян. Много е приятно. Стартираме точно в 8:05-10. Така че добре дошли на завръщането на шоуто на Кристиян в YouTube, български YouTube. Искам да се извиня на тези, които ме чакаха много дълго време. То път съм събрал много сили, за да прекарам един успешен 2024 сезон на шоуто на Кристиян. Новия сезон е много по-различен от предишните сезони. Ето ме, че съм тук. Събрал смелост, нови сили и вече имам работа. Охранител съм в една фирма.